Добро утро! Епизод номер 476 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е: тяхното представяне е ваша отговорност. Тяхното представяне е ваша отговорност. Планирам да направя съвсем кратък епизод. Дори буквално той няма да има съдържание този епизод, а е основно самото заглавие ви каня да го използвате като призив за размисъл. Да видите какво ще се случи. Нищо няма да ви кажа какво да правите, какви действия, какви стъпки. Не. Единственото нещо ще ви поканя да забележите по какъв начин се променя нагласата ви, как буквално се променя начинът, по който говорите с хората, тогава, когато си припомните, че тяхното представяне е ваша отговорност. Понякога големите драми започват от това, че менеджерите едва ли не искат да докажат на хората, че не могат да се справят с нещо. Но това не ви е целта. Тоест, тук ви говори егото. Егото ви носи, ви води за носа. Просто си припомнете това нещо само днешния ден, дори 2-3 дена, само това. Тяхното представяне е ваша отговорност. Това беше за днес, може би, най-краткият подкаст в историята, но това е положението. Мисля, че ще работи така по-добре. Хубав ден ви пожелавам и до скоро.